Хайде, Ейзи пизи. готово ли? Здравейте, драги Не, зрители. то там се чува спокойно. Здрасти, драги зрители. Тук ще играем agar.io и тук ще надуем нашите гащи с пчеличка. Да се спес. Не, Така. не бе. На... Гащи, бе. Да пак. Какво? Да стои така. Тук играе GameBG. Така. Ей, дали. Така, после аз ще играя. Вау, мишката много добре. Да има малко шоу. Какво става, бе? Ари, идвай. Идвай. Е тук, е тук, е тук. Е тук, е тук, е тук. Иде. Сега, дами и господата, аз съм Тос тук, аз съм името ми тук. Не, да. Искам да... Това ще го замъгля лицето. Искам да го... Какво искаш да го? Искам да ви покажа... Хората не знаят, сега чакай се едно нещо покажа. Тук има нещо. Тук ще натисна нещо. Ние ще сме муха. Ле. Тук има Christmas. Смирсмас. В газа е смърсмисър. Ще изтрием гащите. Дале, какво стана? И ще напишем нашият канал. Защото сме тъпи, дете ще ги не пишем, мале. И какво ще правим сега? Но кое? GameBG говорим и тук иска да го ударя един. Екрана се вижда е толкова, знаеш ли? Не знам. Дрегере ще по. Така ще надем нашите кащи бързо. Таман закрих сервера да не се вижда. Какъв се? Това е от Minecraft. Добре. Free host. Миси, супер. Кукурука, щеш да го прочита Курво. Къде бе? С жест. Така ли? Да. Вижте една зрители. Дами зрители. Дами и зрители. Дами зрители. Добре. Да, най-умното. Що да не е? Да, знам. Знам. Виж сега. Шлюп! Абе, килата, майката. Килата, майка. Аха. Някой тук ма гони. Ама... Само на моя компютър. Чакай, ще си разбия слушалките, мара Тук фака. искам да стана Не, чакай. 15 левел. Я. Уху! Да. Здравейте отново. Тук отначало искам да играем нещо. Ай! Още една муха. Мухата! Тумба. Това е Испания ли трябва да е? Италия. Хаштаг гледам в играта. Тук ще се скрием. Ела тук. Арчард го. Колко голям. Колко сладко. Искаш ли да си опиташ? От толкова сладко даже и влязахме и вътре. Тата. Еми кака? Много яка песен. Та-та-да. Ей, Защо? какво ще ти е джингър да? Тя да знам. Там песница. Канал еш не се разбира. Какво да направиш с мисля? Левис. Какво е това име Левис? Да го ева.
Какво правиш? Какво? Чувайте малко музика. Обалден. Амале. Намали музиката. Намали спокойно. Още. Добре, малко се излегах. Мълчете сега. Тихо и айде, ще пусвам. Айде. Изтървах. Ко? Акъл. Боже. Изтървах простотията. Тъпа джоба. Мухата. Бат Герги, задържавам се. Бат Герги. И голямата муха срещу паяк. Виждали ли? Мухата... Нали знаете, че Що не смениш песен? мухата не яде пайци, мухата... Съсе. Мухата е жертва на паяка. Паяка. Да. Думдаданда. Мухата Турче. с мухата, да. Бах сега. Колко грешки ще прави. Да, кажи. Кажи нещо. Fuck you, bitches. Не го казвам аз, то там го пише. Bitches. Ма не написано, ама правилно. Да, bitches. Уолл Стрит. Стара Загора. Уолл Стрит. Кажи Стара Загора. PewDiePie. Ти всичко ти чешва. Добре, де. Жест Толкова Team ли е Godzilla. тъп? Виждаш ли? Да, са. Just Team Godzilla има. Много са тъпи хората. Какви имена си пишат? Тю. Ей ти, ко си написа? Канала си, бе. Правилно ли? Прост. Ама той пише Ф и Ото не се вижда. Еми, това е заради мухата. И сладко. И сладко. Мам. Сладко. За втори път се дадах. Той е хубаво. Що не смениш скина, Ето е тос. Кой? Дай се на някой омага. На Б Балъкови. Май така се чете. I don't know. Да е това. Да е. Да е. Искате ли да сме бананчета? Не, мисля, че ще. Банани искате ли? Много тъп банан. Бананите ще станат сега огромни банани. Бъдете с бананите. Браво. Май не харесват бананите. Още малко ще станем 19 лева. Още дни банани има. Алгерия? Алгерия. What? Да не пиши. Нигерия. Банана е не онзи банан, нали? Банани. Отдолу. Банани отдолу. Помниш ли, дето имахме с кашони? Да. Банани. Аз си правих салата. Да. Аз тогава си правих с олио. И тук нещо ще става. Тук е нещо. Нещо тук ще става нещо, а? Нещо сега. Драги зрители, здравейте! Аз съм NoTex и както гледате, тук нещо... Бананите се увеличиха, драги зрители. Дай имаш си, не? Цигарянци, лацка. Добре, не сме NoTex. Сменя с песната. Готово. Само зарежда. Нали? Ела тук бе, драги зрители. Ела тук, дами зрители. Дами зрители. Тази песен е бавна. Ти ще бунка. Дижнатинка. Сега да поговорим по-сериозно. Да. Здравейте, драги зрители.
Обичам ви. Ти през цял дори ми го казваш. Искам сега тези да се съберете. Няма да стане. Всички снимаме. Както виждате, гледа се Просата ТВ. Уау, стрей. Аз не съм шефа, той е шеф. Пус. Така, няма да стане. Трябва да го гоним, нали? Или така ще стане. Трябва да се приготвяш за това. Защото ще стане много дълго и няма да може да го спреш. Да гориш. Аре. Приключва. Драги зрители. Драги зрители. Обичам ви, драги зрители, много ви обичам и бъдете здрави. Да. Вау. Лай. Това беше всичко от нас. Гледайте на, абонирайте за нас, дайте лайк, дайте коментар. Това беше всичко от нас. Цяло. Просто махни това. Oh, I can't forgive, can't Това беше всичко от forget нас. Да myself. знаете. The Ciao. beat that I'm Ciao. missing, it Просто това kills беше. me Коментар, inside. лайк, I need абониране. help. Oh, please Giveaway give няма да me има. back this one cup, this one Реално това that беше I'm всичко от нас. sorry Цяло. alone.